Здравейте, аз съм Стина и добре дошли в поредният клип на Battleground. Вчера изиграх две игри на соло, само че поради някакви причини микрофонът ми не се записал, имах моят меден гласец го няма в футиджа и затова имаме само геймплей, който е изключително добър, надявам се да ви хареса. Затова в този клип ще бъде изцяло геймплей, няма да коментирам. Ще ви пусна само най-интересните моменти от тези две игри и се надявам да ви хареса. Лайк, сабскрайб и приятно гледане!